Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е понеделник, 18 юли 2016 година. 179 години от рождението на Васил Левски, апостол на българската свобода. Днес се навършват 179 години. Великият български революционер, иконата на българското национално освобождение, най-уважаван и почитан българин, поне според анкета, която преди няколко години беше правена, Васил Левски. Човекът, който искаше чиста и свята република и който каза, че в освободена България всички ще бъдат равни. Българи, турци, евреи и така нататък. И обикновено до тук свършват учебникарските цитати, както и цитата, който неопределени кръгове в България обичат да използват от Левски, злоупотребявайки с името му, спират до тук. Само, че той продължава, че всички ще бъдат с равни права, разбира се, но под единен български закон. Ще бъдат подчинени на закона, не на султана, а на закона, наш български единен закон, който ще важи за всички. Васил Иванов Кунчев, апостол на свободата, Левски. Видяхте репортажите в новините за почитта, която беше изказана към Левски в различни градове на страната. А сега ще ви обявя темата на предаването ни тази вечер. И тя е свързана, разбира се, с актуалните събития и в съседна Турция, и във Франция, и в Близкия изток. А темата е ислямизъм, тероризъм и демокрация по-турски. По тази тема, ислямизъм, тероризъм и демокрация по-турски, ще говорим с моя гост. Това е доктор Мохт Абуаси, директор на Центъра за близкоизточни изследвания. Добър вечер, доктор Абуаси. Много ми е приятно да ви видя в това студио. Първо кратко представяне, макар че доктор Абуаси е известен немалка част от българските зрители, защото той е роден в Палестина през вече далечната 1960 година. Аз съм 62-а, между другото, почти набори сме. От 1984 година живее в България. Български гражданин е от много отдавна. Завършил е в Софийския университет журналистика. Има докторат по политология. Професионалните му интереси и занимания са свързани с ислямския фундаментализъм. И аз точно заради това, тъй като много отдавна следя неговите коментари, неговите изяви по медиите и статиите, които пише, съм го поканил днес да коментира тази тема. Исламизъм, тероризъм и демокрация по-турски. Преди да започнем коментарите и да ви покажа първите видеоматериали, да ви кажа каква ще е темата в традиционната ни SMS анкета тази вечер. Въпросът, който ви задаваме в SMS анкетата е: заплаха ли са за България събитията в Турция? Събитията в Турция, неотдавнашните събития в Турция, заплаха ли са за България според вас? Знаете как можете да отговорите, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. Според това, какъв отговор смятате за верен? Да или не на въпроса: заплаха ли са за България събитията в Турция? Така, виждате вече и темата изписана, както и въпросът за SMS анкетата, изписани на вашите екрани. Виждате и номерът 1914, SMS с текста да или не. И сега да започнем наистина с последните събития в съседна нам Турция. Колеги, покажете първото видео. Така, както виждате, репортаж на Euronews, море от знамена, турски знамена, пламенни речи, хиляди хора по улиците на Истанбул, Измир, Анкара, всичките изразяват преданост към президента на Турция Реджеп Тайип Ердоган и възмущение, ярост от опита за пуч срещу него. Властите призоваха демонстрациите да продължат, а този, който виждате в момента, е Бенали Йылдырым, министър-председателят на Турция, който заяви, че ситуацията вече напълно се контролира и опита за преврат е ликвидиран.
Така, незначителна част от турската армия участва в преврата, заяви ето този човек Йылдырым. В Истанбул има извънредни мерки за безопасност, допълнителни специални сили са повикани там, спецтехника. Полицията е получила заповед да сваля вертолети, които извършват несъгласувани полети. Йылдырым призова лоялните към правителството граждани. През деня ще отидем на работа, защото живота продължава, но вечерта след работата елате отново да излезем на демонстрация, докато не изкореним това, не свършим всички метежници, няма да можем да спим спокойно и въодушевената тълпа иска да бъдат линчувани всички метежници. Йылдырым обеща, че с Конституционния съвет на Турция ще бъде обсъден варианта за връщането на смъртното наказание отново в Турция. Впрочем, до този момент има сведения за задържани над 6000 души. Сред тях са не само военни, даже повечето не са военни. Има задържани и освободени от постовете си задържани около 2800 магистрати, съдии и прокурори. Чувате числата, нали? За какво става дума. Арестите продължават. Медиите показаха покъртителни гледки на, примерно, обезглавен с пререзано гърло турски войник, който, нали, е един от участниците в путча. Доколко обаче той реално е бил виновен, доколко е знаел или е изпълнявал заповедите на висшестоящите, не е ясно. Факт е, че по улиците на Турция започнаха да режат глави. Това са демократите на Ердоган и на Йылдырым. Следващите кадри покажете, защото там ще видим и Реджеп Тайип Ердоган. Това е поредната реч, виждате го, в джамията Фатих в Истанбул. Той обеща тук на тази реч да продължи прочистването на държавните структури от вируса на гюленизма. Вируса на гюленизма по името на Фетхулах Гюлен, който е в момента смъртен противник на Ердоган, а преди това му беше съюзник. Впрочем, твърди се, че също е исламист, ръководител на исламистка секта, но двамата станаха смъртни врагове преди няколко години и сега в момента турският президент Ердоган обвинява своя враг Гюлен, че той стои в дъното на преврата, зад преврата. Ето тук на това място отново имаше скандирания. Виждате, това е Гюлен. Това са кадри на Гюлен. Гюлен, разбира се, отрече, отхвърли всякаква своя връзка с преврата. Дори заяви, че в момента в Турция се извършва истинския преврат, оглавен обаче от Ердоган. Така. Интересното е, че някои от участниците в този тук, аз не знам как го нарека, молитва ли, митинг ли, вдигаха четири палеца. А четирите палеца, дигнате нагоре, са символ на какво? Не, 4 палеца нагоре. Братята мюсюлмани в Египет. Не, мюсюлманите братя, това е, който този 4 палеца, който е така, това когато стана преврата в Египет, тези протестиращите от мюсюлманите братя използваха го като символ. Това е, т.е. протестиращите тогава, които правиха митинги срещу преврата, който стана тега, тогава използваха това. Но това нищо не е чудно в това няма, защото Ердоган, партията на Ердоган е също като на мюсюлманите братя. Те използват същата идеология на мюсюлманите братя. Тоест, тя може да се казва така, може да се я маскирали, защото Турция е светска държава. Но техните членове са партийци, вървят всички това исламистка партия. Всички критерии на тази дума. Тоест, по нищо не се различават от мюсюлманите братия като идеология, а като практика, колкото им позволява периода, нали, в началото искаше да влезе в Европейския съюз, трябваше, нали, да пази някакви
Някакво приличие, да, някакви правила. Приличие, но сега, между другото, според мен, но това можем да говорим по-нататък, че това, което го върши в момента, това е исламска революция, исламистка революция, не исламска. Исламистка революция в Турция в момента се води в вид на контрапреврат. Демокрацията, ще говорим с това, колко е демократично това и докъде може да се води. Това, което искам да кажа, че е само едно много важно като начало, преди да започнем да говорим за преврат. Ердоган е пак един от грешките на американците в света. С исламистите. Както знаем, Ал-Каида бяха измислена от американците в Афганистан, подпомогнаха. Даеш по същия начин. Ердоган, ако всички спомним първата визита на Обама в Стамбул, тогава университет, той тогава искаше от Турция, Ердоган, да играе ръководна роля в суннитския ислямски свят. Тоест, възложи на Ердоган да играе тази роля срещу Иран. Защото Египет и Саудитска Арабия са слаби и не са в състояние да противопоставят на Иран. Ердоган се възползва от това и пак се обърна, между другото, накрая. Сега Ердоган не може да се каже, че той е с американците. Пак обърна, както всички други исламисти, качат, идват американците, помагат им, стигат до техните цели и после обръщат гръб на американците, защото там крайните интереси са малко различни. Американците интересите им да цари хаос, но когато стигне до техните домове, както виждаме, че в щатите има тероризъм в Европа, стават вече малко противоречия и почват да търсят други ислямисти. Алкайда, казахте, беше създаден от Съединените щати. Това е факт до толкова, доколкото част от лидерите на Алкайда, включително прословутият Осама бин Ладен, бяха обучавани от американците с целите войната в Афганистан. Казвате, че и други ислямисти са създадени от американците. Споменахте Обама. Само, че Ердоган и неговата партия, тя няколко пъти се прекращава, защото през 90-те години ние си спомняме добре, че предшествениците на тази партия бяха забранявани на 2 пъти, ако не се лъжа. Ердоган е политик и кмет на Истанбул доста преди Обама да дойде на власт. Именно, но Ердоган и той и Буш, когато говореше за новия световен ред след 2003 година, и той искаше такава роля. Къде се получава? Защото ние в България също страдахме от тази теза, която американците искаха. Търсиха умерени ислямисти да противопоставят на радикалните ислямисти в лицето на Ал-Кайда и на терористи. Хайде сега да видим обаче доколко могат да бъдат умерени едни ислямисти. Не хора вярващи в исляма, не мюсюлмани, а ислямисти. Нека да уточним това нещо и зрителите да го разбират за какво говорим. Аз не говоря за исляма като религия. Аз говоря за една идеология, която се маскира с исляма. Тоест, когато говоря исламист, не е синоним на мюслиманин. Исламист е човек, който има своята политическа идеология и използва религията да я тиражира. И политически цели. Аз съм съгласен, доктор Абласи, но не ви ли прави впечатление колко лесно намират почва именно в средата на мюсюлманите точно тези крайни варианти на изповядване, нещо, което вече не е религия, то се е превърнало в смесица отровна между религия, политика и екстремизъм. Колко лесно намират привърженици? На какво се дължи това според вас? Привърженици, защото това това беше моята докторантура тогава, на какво се дължи това новото нарастване на тази на исляма или на ислямската идеология, като идеология, не като религия, в международната сцена и местна сцена. В арабския свят и в ислямския свят има доста проблеми, които до сега ги преживяват. Минаха оттам националистите, арабските националисти и се провалиха, защото когато стигнаха до властта, всички знаем каква или корупция, или не можаха, каквото обещаха на хората. Минаха и арабските социалисти, трябва да си спомням. Арабските социалисти.
И в Йемен, и тогава имаха дори арабски компартии. В 60-те години, между другото, арабския свят в отношение на социалната сфера беше по-напред от сега. 60-те години и 50-те години. Тогава жените имаха повече права от към момента. За братката много трудно можеш да я видиш в страна като Сирия или като Ливан или като Йордания или като Палестина и в други. Сега, след това, на какво се дължи това? Дължи това, че след провала на политическите партии, националистическите партии, особено след като стигнаха до властта в Ирак и в други държави, и комунистите също не можаха да осъществят такова общество, техните идеи, стана един вакуум. В Иран видяхме Аятоллах като дойде, защото искаше, шаха на Иран, искаше да модернизира Иран само в обичайните, т.е. да има дискотеки, да има женителски дрехи и това, но социални права няма. Имаше... Всъщност шаха беше диктатор също. Диктатор, и да. Хората бяха настроени срещу диктатор. него. От това се възползваха... Чакайте, вие сте писали дисертация, ама аз сега сещам нещо. Един въпрос. Иран, в средата на миналия век, ще се излъжа за коя година, но имаше... 56-та година, революцията на Мусадък. Това, което беше националистическа лява. Лява, да. Човекът искаше тогава да отдели религията от държавата, спечели изборите, честно и законно, с голямо мнозинство. Но за съжаление, намесата и на Съветския съюз тогава, и на американците на ЦРУ успяха, т.е. ЦРУ го свалиха от властта, а руснаците по това време, или Съветския съюз, да кажем, не руснаци, Съветския съюз по това време, премълчаха всички събития. Даже тогава поискаха от Иранската комунистическа партия, туда, дето се наричаше, да се разпусне. Да се разпусне. Да се разпусне. Това е историята, може всеки да го знае. По същия въпрос го направиха по време на Насер. Искаха от компартията, на египетската компартия, да се разпусне. Защото Насер беше наш приятел, арабски националист, приятел. Да, и за това разпуснаха компартията. Така че разочарованието на хората и от левите сили, и от националистите търсиха алтернатива. Друга алтернатива няма. Тоест, американска алтернатива не може там или европейска по проста причина, че половината от тези проблеми, които са там, са причинени от американците и от европейците по време на колониализма и до сега в момента. Техните виждаме какво правят в Сирия, в Либия. Това е факт. Но дали няма и други наследени проблеми от миналото? Част от проблемите са безспорно наследени от колониализма и съвременния му вариант. Други в самите общества. В самите общества арабския свят преживя това, което го преживяха българите 500 години турско робство. И защо казвам? Може да кажете, ама те са муслимани като арабите. Аз ще ви кажа, не е така. Мюсюлмани са, да, но не е така. Защото арабския свят, целият арабския свят, за 500 години нито един арабин не управлява една провинция в тази Османска империя. Сериозно? Да. Докато в Египет дойдоха от Албания, вали от Албания, в Либия от Балканите, от Босна, един бошнак, до сега даже тяхното семейство е там. В арабски език, който е езика на Корана, нали? Трябва все пак езика на Корана. И в арабския свят не беше официален език. Турския език беше официалния език в арабския свят, а не арабския свят. Да не говорим, влязоха турците или османците в Йерусалим 1917 година. Тогава в Йерусалим имаше 5 училища. Когато излязоха от Йерусалим или излязоха вече от арабския свят 1917 година, в Йерусалим едно училище остана. Тоест за 400 години не че не построиха едно училище, а имаше 5 училища в Йерусалим, останаха едни след 400 години. Така че можете да представите това нещо, малко хора тук го знаят, че просто Османската империя, жестокостите на Исламската империя не беше само за Балканите. И за самите в тези държави. Тоест искате да ви кажете, че тази форма на управление на Османската империя
е довела, да, тя е имала свои силни периоди, от началото при разрастването, голяма военна сила, но после загнила с продължение на векове, довежда до забавено развитие и потискане на всички народи, включително на мюсюлманите. На муслиманите. Аз ще ви кажа нещо. Тук в България какво остана нещо културно от културата на Османската империя? Архитектура, музика, нещо, което може да се похвалим, че го имаме. Например, арабите бяха в Испания от 710 година до 1400 или 1500 и нещо година. 1490 да, и кога пада Гранада. Да, там. Ако отивате сега в Испания, ще видите Алхамбра, ще видите Гранада, ще видите тяхната музика, как като наука, музиката при тях, как се влияе от арабски. Тоест, стихотворенията им, дори фамилиите, като Албачино, като говорим, това значи значи фамилия. Фамилията Албачино. Тоест, имаше какво. И дори испанците не избитват тази омраза или това презрение срещу арабите, което се получава срещу османците дори в арабския свят. Защото няма какво да изоставиш. Те, когато влязоха в Кайро, каквито там архитекти, експерти, не знам какво, които бяха там, всички ги взеха в Стамбул, в Цариград. Така че тези отношения трябва малко по-малко трябва да се изясняват. Не всичко еднакво, което е свързано с Османската империя, е така. Сега, след махането на Османската империя, дойдоха французите и англичаните. Появиха се реформаторски течения в исляма. Някои искаха демокрацията по западен вариант. И други искаха, например, умерено да съчетават западна демокрация с исляма. Тоест като правила. То исляма, ако някой мисли, че исляма вече бише там конституция, закони и това може, там не е така. Исляма както Библията. Ако сега тръгвам да кажа, да обясням в Библията цитатите, аз мога да ги чета по един начин, вие можете да ги четете по един начин. Дори тези цитати, които ги тълкуват, убийте неверниците или така нататък. Само, че доктор Абаси, това с избиването, прав сте, да, това с избиването на неверниците, с инквизицията и прочие в Европа, базирано на такъв тип тълкуване на Библията и на християнството в Европа е приключило преди колко века? Преди 5, преди 6? Имало религиозни войни. По-малко. Имало после религиозни войни. Преди 5 века гориха наклади. Така че това... Големите религиозни войни са 16-17 век. Все пак 3-4 века са минали. 3-4 века, но тези 3-4 века не стана чрез реформи в църквата. А реформите в църквата бяха резултат от икономическото социално развитие, т.е. индустриалната революция или буржуазната революция. Революцията, които станаха в Европа, принудиха църквата да се отстъпи, особено френската и английската. И да се върнем на темата. А къде сбърка Европа в отношенията си с Турция? Защото аз си спомням, поправете ме ако греша, аз си спомням, че именно Европейския съюз, европейски политици и американски, разбира се, много натискаха през 90-те години на миналия век военните да се оттеглят въобще от властта, да бъде предадена, така както се казва, на гражданските власти и те фактически отначало дори поощряваха Ердоган. Знаете ли какво? Аз винаги доста време се чудя на европейската политика или тези ръководители в Европа. То има ли такава политика единна? Или? Не знам дали има единна, но тези, които движат Европейския съюз. Говоря за французите, немците, англичаните, а другите там е друго нещо, другите по-малки държави. Но за тези как може да повярваш, че Турция може да бъде член на Европейски съюз при положение, че сивото на Ердоган идва от предишната партия, закритата партия на Нежмедин Арбекан, която по своя ред идва от предишна забранена партия, пак исламистка. И така нататък. Защо се искали или не знаеха ли, че махането че армията в Турция е единствения гарант на светската
власт в Турция. Между другото, независимо дали сме за армията, против армията, с Турция или не с Турция, има един факт. Турция беше модернизирана като общество само в големите градове. Кемал Ататюрк успя да наложи светската власт само на ниво държава, на ниво народ, само в големите градове. Ако излизате от Стамбул или от Анкара, или от Измир, където 2/3 от турския народ в провинцията, ще видите, че те живеят още по-консервативно от арабите. Аз съм бил в Турция и ме прави впечатление тази разлика. Като изключим европейската част на Турция, чак до Анкара не съм ходил, но европейската част на Турция с Истанбул и това средиземноморско крайбрежие, което е между проливите и Анталия, навътре като влезеш, разликата веднага се усеща. Именно. Не, че хората са лоши, но разликата се усеща. Говорим консервативни. По-консервативни не са за градски. Не приемат градските ценности, така да кажем, или за Европа. Но това, което е другото нещо, което според мен европейците бяха потиснати от американците. Това отношение, щатите, Европа до сега е проблемна още. Европейския съюз не успя да създава европейска политика далеч от щатите. И тази много хора, включително в България, мислят, че да евроатлантически, значи щатите и Европа правят ги като синоним и в един общ знаменател. Това нещо не е така. Американците при тях винаги се използвали исляма и англичаните, между другото. Исляма и исламистите като карта. Между другото, муслиманите братя много теории, че са били създадени, те са в Египет се излязоха по време на английската окупация и много бързо ще да стигнат до властта във времето на английската окупация. Аз само ще вметна, че има факти, че Хитлер ги е подкрепал и финансирал също доста дълго време в рамките на конфликта му с Англия, но нека да се върнем, защото не напредна времето към съвременните събития в Турция. Много, много интересен анализ правите. Аз трябва да ви покана и някой друг път за така малко по-историческа тема на развитието, още повече, че дисертация сте писали на тая тема. Събитията в Турция нарекохте контрпреврат и ислямистка революция. Защо? Защо? Първо, за да може сега там, нека да обясним нещо. Защото някои хора казват дали този преврат е измислен от Ердоган или сценировка. Сещам се нещо. Имаме и кадри, ама няма да ги пускаме. Няма време. Посланника на Турция в България в обясненията направи среща и с нашия министър-председател и така нататък, но в обясненията, които даде, от думите му стана ясно, че преди още този опит за преврат, този пуч, е имало списък с офицери, съдии, прокурори, които е трябвало да бъдат отстранени и арестувани. Тоест, списъка е преди преврата и сега в момента арестуват и арестите продължават. Това, което искам да кажа, че нека да обясним, че независимо дали този преврат. Аз лично не мисля, че Ердоган го е ценирал. Аз не вярвам в това и мога да го нарича подарък от Аллах после. Това е друг въпрос вече. И друг въпрос, че Ердоган разбра за преврата един час по-рано. От заместник шефа на генералния щаб, който успя да се отърве, да избяга от тези, които извършиха преврата и го съобщи. Но другото... списъците? Списъците, те са подготвени от доста много, от 2013 година. От 2013 година хората на Голен и на опозицията, на партиите, всички други партии, между другото, тези, от които днес е уволнил 8000. Така. 2013 година след скандала за корупция, който го обвиниха. И тогава, около 4-5 хиляди е уволнил от полицията. Но по-страшното днес, което се получи вчера и днес е друго. Оставете полицията, оставете армията, че там пак води една жестока чистка. Съдебната власт в Турция. Вие споменахте 2600 и нещо. Аз мога да ви кажа, че днес тази цифра надмина 6000. Между които от Върховния съд 5. Тоест не остана.
Вчера един и днеска петима. От Върховния конституционен съд, който това е нещо, който... Това е съд, който няколко пъти взе решения, които не му харесаха на Ердоган. Не Ердоган. Просто това е. Ама това е Върховния съд, не е там партиен съд. Да ви кажа, че много по-добре от много европейски в този Върховния съд винаги беше. Смяташе Боне, по въпросите с светската власт, винаги държеше на светската власт. И няколко пъти противоречи на самият Ердоган. Например, с въпросите с запратките в университетите. И той отиде смени закона в парламента. С училищата, религиозните училища. И той пак там не можа да мине и тръгна към парламента. И като вече е променено в парламента, вече Върховния съд няма... Смениха Конституцията, махнаха текста, че армията е гарант за светската държава в Турция. Защо го наричам ислямистка? Тези, които излязоха на улицата, само няколко забележки за първата вечер и вчерашната и до днес. Първото нещо, аз по кадрите, нито тези, които сте ги показали, нито които въртяха по българските медии, не се видя кадри, където от други места, където знамената на сирийската опозиция. Едно е знамената на муслиманите братия. Тези някой тук в България ги бусна. Рязането на глави. Тези начина, по който държаха с войниците, след като се предали и предадоха оръжията. Как тази тълба... Ясно, че тези... Войниците се отказаха да стрелят срещу това пато, защото това е техния народ. Голяма част, не малка част от тази тълба, която излезе в Стамбул първата вечер, бяха докарани с автобуси от лагерите за беженци. Сирийските лагери за беженци. Това потвърден факт ли? Потвърден факт и не само потвърден. И техните знамена първата вечер бяха доста много. И на муслиманите братия в Египет, тези муслиманите братия в Египет, бяха там. И узбеки, имаше доста узбеки в тези протести първата вечер. Всички други партии, освен партията на Ердоган, турски партии, говоря, отказаха да излизат на улицата. Използваха джамиите, за да канят хората с религиозни лозунги да излизат по улиците. И най-малкото ще ви кажа само едно нещо. Ето, пред вас може кадрите, някой, който ни слуша, също може да провери по интернет някъде, да ми намери в тези протести един лозунг, дето за демокрация или за човешки права. Да живее републиката. Или да живее републиката. Няма такова нещо. Ама пък за това викаха масово Аллах Акбар. Той тук и тези кадри се чуха. Да. Аллаху Акбар. Ние ще сме мъченици за Аллаха. Една снимка на Кемал Ататурк, да си виждала с тези всички. Плакати на Кемал Ататурк бяха свалени от площадите, които дали има там, като тук при нас за реклама тези табели. Билбордовете. Билбордовете бяха свалени и плакатите на Ердоган бяха качени. И сега в момента е така. Така че тази ера, това разделната част между така наречения преврат и следващата вечер Турция се промени. Турция след този проект е преврат, независимо кой го измисли. И след него, преди него и след него съвсем различна ситуация. Ердоган беше в състояние да води гражданска война, по-голяма от тази в Сирия, в Турция, и нямаше да предаде властта. Какво излезе да каже? Нали той благодари полицията, че му спаси от войните? Не, така излезе. Да, му уволни няколко хиляди полицаи сега. Само днес 8 хиляди. Само днес 8 хиляди. Явно не са достатъчно правоверни или не знам как. Явно при него, както всеки други фашистски режим или фашистка диктатура, там няма, може да не си против мене, но не си с мене. Но при тази диктатура, фашистка диктатура, няма. Или с мене, или си против мене. Няма как. Щом не си с мене, значи си враг. Значи си враг. И това ще го прави. И следващата жертва на Ердоган, след като очисти вече
окончателно етажите на властта от всякакви и армията, и полицията и гарантират, че 100% има контрол, пълен контрол. Неговите хора имат пълен контрол върху държавата. Следващата чистка ще бъде с политическите партии. И не помнете ми думите. Дето сега малко ги ухажва, защото на тях имаме страх. Никой не е излезе от тях да му каже какво правиш. Никой не е излезе от тях да му каже какво правиш. Основните политически партии, доколкото си спомням, в часовете след путча излязоха и казаха, че не могат да подкрепят путча, защото не се прави така. Нали? Те са за законно избраните власти. И това е. До тук. Както американците казаха, ама ние сме за да правиш, да му прави го по закон, по този начин. Те, извинявайте, и руснаците казаха същото. Имаше разговор Путин, Ердоган. Руснаците, още същата вечер, Лавров говореше, че искам. И искаше, имаше там някакви мъгливи позиции, които не бяха подкрепа, не могат да бъдат тълкувани в подкрепа на преврата. Също така руските медии не отразяваха подкрепа на преврата. Докато американските медии, аз ги слушах тогава до сутринта, американски западните медии, категорично бяха за преврата, подкрепиха преврата. Дори Sky News британската, която в принцип те малко по-умерени или по-предпазливи, бяха за преврат. Даже те извадиха слуха, че според от тях американски военен източник им каза, че Ердоган го иска убежище в Германия. Така, ама европейските политици, те вярно, че известно време така мълчаха, но след като вече се оказа, след това казаха, че да. И сега призовават Ердоган да спазва законността, ма с много меки думички някакси. Вие представете ли си това? В България, ако имаше на 1/10 толкова масови арести, говоря като процентно съотношение, как щяха да реагират? Вижте какво. Ердоган, аз никога не мога да го подкрепам и не го приемам даже като лично. Той е един диктатор и да не кажа една по-силна дума. Но европейските ръководители действат като, как да ви кажа, не искам да кажа цензурна дума, действат като не държат мъжки, така да се каже. Да. Не се държат мъжки. Не се държат. Аз си по спомням мъжкия начин. Той Ердоган, когато каже, Ердоган сега тръгна вчера да каже, че аз искам да възстановя смъртната присъда. Да, чухме го тук. Какво значи това? Сега го предупредиха, че ако възстанови, това означава, че не може да стане член на Европейския съюз. Той не знае ли? И аз не искам да използвам нецензурни думи, но това ще го накара Ердоган да си премести ръката в другия джоб. Той не знае ли? Той не знае ли, че не може? Ердоган никога от началото не е искал да влезе в Европейския съюз. Европейския съюз никога не е бил приоритет за него. Той използваше Европейския съюз. И такива евроатлантически ценности, които Местан ги използва в момента за неговия проект, Ердоган тогава ги използва тези лозунги за Европа, Европейския съюз, това и исканията на Европейския съюз, че не може партията да се намеси в политиката. Използва ги като троянски кон да ликвидира властта на армията или влиянието на армията в политиката. С подкрепа на американците и на европейците. Това му искаше. За това му стига. Той много добре знае. Той не е глупак. Независимо какво ни е мнението в него. Той не е глупак. Той знае, че Турция никога, по никакъв начин, не може да бъде член на Европейския съюз. И от тук нататък какво следва обаче? Добре. По същия начин сега, 10 години, последните 10 години, да сте чули Ердоган да говори за Европейския съюз без тази година. Той спира, вече не му е приоритет. Той се насочи към говореше, така говореше, главно когато трябваше да критикува някаква позиция на спрямо Турция. Но направи ли усилия или това беше ли му приоритет? Не беше. Сега, миналата година, когато тръгна да говори, след като се провали Близкия изток, няма съседи, няма приятели, няма това. Изпокара се с всички. За вътрешна консумация тръгваше да постави условия за влизане на Европейския. Дайте по-бързо, защо вие не ни искате? Това всъщност тази реч беше към вътрешността, а не към Европа. За Европа трябваше им, това, което искаше от Европа,
Искаше НАТО да се намеси в Сирия. Това не се получи. Искаше НАТО да му помогне срещу Русия, нали, след свалянето на самолет. И това не се получи. Той получи шамар след шамар от Европа и от НАТО. Но край на край, той тръгна сега. Сега от тук нататък обратното ще се получи. Сега първия шамар ще го удари на американците. Ердоган. После можем да говорим за отношението американци с Доган. Нямаме много време обаче. Добре, само с две думи да кажа, че ясно беше, че има напрежение между американците и Ердоган заради техните интереси. Исламизацията вече и помощта на Ердоган с исламска държава, на Ал-Кайда в Сирия. Конфликта заради кюрдите. Заради кюрдите. Всичко това и създаде едно напрежение. Затова този преврат щеше да е добро дошъл. Затова той направи, преди този преврат, Турция беше в катастрофална ситуация и в международното отношение, и икономиката изгубиха разликата между 2014 година и тази година до първото 6 месеца, т.е. някъде 70 милиарда, което не е малка сума. Така че при тази критична ситуация трябваше нещо да се случи. Той тръгна затова направи този завой към Русия и към Израел. Защото знае влиянието на Израел в Америка, затова искаше да намали този натиск. Израелците веднага обещават, нали? Знаете, обикновено, който идва пред тях, обещават. И те умеят да търгуват. Да, умеят да търгуват. И американците трябва сега предпазливо да гледат към него. Той ще каже, се суши. Сега не е случайно. Срещата му с Путин началото на август трябва да стане. Началото на август. А тази среща трябваше да стане септември месец. А тя първата среща с ръководител от ранга на Путин или след този преврат. Значи не е случайно тази първа среща да стане с Путин. Първата среща с ръководител на голяма страна. На голяма страна, да. Не е европейска, приятелска. Не е Германия, не е Франция, не е член на Щатите. НАТО, Да. не е член на НАТО, а с Русия. И ще видите, че след тази среща ще излезат такива изявления, които ще ядосват много американците. Аз обаче искам да видим още нещо. Вие ме насочихте вниманието към него. Реакциите вътре в България са ясните. Отчасти бяха коментирани и вчера в предаването на мои колеги. Обаче декларация на главното мюфтийство. Главно мюфтийство, мюсюлманското изповедание в Република България по повод опита за антидемократичен преврат в Република Турция. Защо насочихте вниманието към тази декларация? Ще ви кажа, защото аз от няколко месеца говоря, че има ердогански, саудитски, катарски проект за Балканите. Някои хора се съмняват в това. И винаги се искат доказателства. Аз, когато аргументирам с каквото може. Това, което се случи в България сега, е в резултат на този преврат, между другото. Ердоган излиза по-силен, много по-силен от преди преврата. Това е ясно вече. Това ще дава сила на нашите ислямисти тук в България. Включително и на ДОСТ, и на другите покрай него. Така. Ако Ердоган тръгне да обтяга отношенията с НАТО, какво ще стане, както и с Европейския съюз заради... Какво ще стане с евроатлантическата ориентация на места? Той ни проглуши ушите, където стане, говори за евроатлантическа ориентация. Той ще продължи да говори с тази. Поне, докато го регистрират. Поне, докато го регистрират. Според мене, и той ще бъде регистриран. Но след изборите, президентските избори. След президентските избори... Много ми се ще, доктор Абласи, да не сте прав, само че се боя, че ще се окажете прав. Защото до президентските избори някой ще вземе цената на регистрацията. Гласовете имате предвид? Да, цената. Каква цена? Някои политически партии направиха всичко възможно да поорежат поне голяма част от гласовете в самата Турция.
Но това няма да свърши много работа. Няма да реши проблема. Няма да реши проблема и след това тази декларация последното сега изречение ми направи впечатление на мен при бърз прочит. Вие сте специалиста, вие коментирайте. От главното мюфтийство, българското на Република България, казват: призоваваме мюсюлманската общност в страната ни в израз на съпричастност към братята ни повярва днес и особено тази вечер, след вечерния намаз, да се отправи в джамиите молитва за мира, спокойствието и просперитета на Република Турция и нейните граждани. Край на цитата. Това е в синьото, което го виждате, уважаеми зрители. Ето да. Това беше, за да видите, че не се измислям. Вашия коментар. Това е доказателство за промяната, която постъпва в муфтийството и от доста време аз говоря за нея. Муфтийството в момента за тези, които не знаят. Аз познавам хората, познавам кой какво е. Това ни е работата в България. Следим тези неща. Муфтийството сега в момента в нея се обединяват салафитите, вахабитите, с муслиманите братя, с исламисти, националисти, турски националисти. Чакайте, за салафити и вахабити в България традиционно няма. Нямаше. Вече има. Вече има благодарение на муфтийството. Мюсюлмански братя традиционно нямаше. Поне преди 10-15 години. Точно, от 10-15 години почнаха да влизат и сега в момента имаме, можем да се похвалим. Парите пак оттам ли са? Откъдето дойдоха и в Турция, за да финансират тези партии, предшественици на Ердоган и самия Ердоган. Имам предвидени монархи, такива наши американски съюзници в Персийския залив. Само мога да ви кажа едно нещо, което аз го казах и в други медии преди. Бюджета на Саудитска Арабия за България за развитието на отношенията с България е 9 милиарда евро, които по-голяма част ще дойде за подпомагане на муслиманите в България. 9 милиона евро, това само посолството на Саудитска Арабия имат и разпространяват. 9 милиона? 9 милиона евро на година. Само Саудитска Арабия, защото има и други. Не, има другите чрез фирми. Например, има тази фирма Смолин, собственик на джамията в Люлин, скандалната джамия, която за съжаление излезе вътрешния министр да каже, че там не се проповядва радикален ислам, че дан са им казали. Аз много се съмнявам, че дан са и казали, че не се проповядва. Но там има други причини. Но както е с тази фирма, от доста време финансираше хора в Смолин, в Родопите и това пред очите на всички тогава. Фундациите, които бяха там. А той, съдружника... Уж благотворителни фундации, независими... Тази фирма с недвижими имоти се занимава. Тя спонсора, предполагам, чрез фундация или директно? Директно, не чрез фундации. Тоест, шефа на представител на тази фирма тук в България, той и шефа на фундация Тайба. За да махне подозрението към него, той замрази Тайба фундацията и тръгва да работи чрез тази фирма. Където там, дали като работи с недвижими имоти, половината ти идват в кеш, другата по данъчна оценка, като се казва, и вече може да играят. Не случайно, че сега повечето служители в посолството на Саудитска Арабия са от Смолинската област и от Родопите, които са известни исламисти в тези райони. Доктор Абаси, какво искате да кажете? Че под носа ни бавно и полека започнаха и на територията на България да отглеждат исламисти, както го направиха преди това в Западна Европа и видяхме последния случай, няма време да го коментираме, много се коментира вече. Но той, за съжаление, нито е първият, нито ще е последния. Да се отглеждаме исламисти и вътре в България, така ли? Вече ние го правим. Исламисти и турски националисти. Ние го правим и който по-лошото, че нито държавата, нито гражданското общество, нито партиите нямат конкретна програма за превентивни мерки в тази област. Ние предложихме няколко пъти, няколко алтернативи, но никой не ще да ги слуша. Вие видяхте един жалък закон за тероризъм,
какъв шум се бия. Да, това е много жалко. Голям реф имаше, как ще ли едва ли не да не погазят гражданските права. Аз съм за този закон, но аз искам повече мерки, повече... Оставям няколко минути, както винаги, за въпроси на зрители. Ще ви моля да бъдете конкретни, уважаеми зрители. Господин Иванов. Откъде се обаждате? Господин Иванов. Да, откъде се обаждате? От Свиленград. Слушам. Най-после след година и половина серия от атентати във Франция, българските казионни медии дадаха думата и на френската опозиция. Видяхме и Саркози, видяхме и тази кореспондентка от Ница, където освиркаха некадърници от правителството на Лаланд. Ама те после май смениха кореспондентката, направили ли впечатление? Може, те са такива. Година и половина, 250 трупа останаха за тези хора. Ето и сега, вижте манипулациите, ето и сега вашия събеседник, дето казва народа подкрепи Ердоган. Кой народ? 80 милиона са тези. Всички народ ли излезе на улицата или нагласени хора? Всичко най-хубаво. Благодаря ви много. Длъжен съм да защитя моя гост, защото той въобще не каза, че целият народ подкрепи Ердоган. Напротив, дори каза, че са карани там от речените бежанци от лагерите за подкрепа. И спомена, и аз между другото съм ги маркал, тези кадри трябваше да ги подготвя. Не знаех, ако бяхме говорили предварително, ще да ги подготвя. Че са се веели знамената на сирийската опозиция, знамената на мюсюлмански братя в първите митинги, в първата нощ. Сега нещо поизчезнаха, явно им казаха да ги скатаят. Но тогава наистина имаше доста знамена и на мен направиха впечатление, че има такива знамена. Тогава с съпругата ми гледахме и сподели. Викам, виждаш, това знаме не е турско. Това знаме от на сирийската опозиция съм го виждал. И това е нещо, което трябва да се знае, че въпреки всичко това, може би за финала, ако няма обаждане, само да кажа две думи. Това, което в момента го прави Ердоган, може наистина да го прави по-силен в известна степен, но в същото време това ще дестабилизира Турция в дългосрочен план. Защо? Защото малцинствата в Турция, които са почти близо до половината, които не гласуват за него гласуват провинцията и някои бизнесмени, които свързани с исламистите и с неговата партия като бизнес. Другата част, голяма част от народа няма да търпи това всичко. Християни, кюрди, шиити, алауити. Те християни почти не останаха там, но кюрдите сте прав, да, и шиити, и алауити. И шиитите, алауитите. Кюрдите са 20%. Само, че дестабилизацията на Турция едва ли ще е от много голяма полза за България, но това е огромна тема. Но при нас и това е. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Два кратки въпроса. Слушам ви. Така пожелах и господин Иванов. Кой е по-страшен терорист? Политика или фанатика? И първият въпрос, ще се случи ли някога Турция да не е член на НАТО? Ваня Минчев съм от Бела Радовинско. Благодаря. Благодаря ви. Въпрос на нашия Кой зрител. е по-голям терорист, фанатика или политика? Той фанатика е терорист в полза на политика. Когато фанатика е политик? Когато фанатика е политика и двете се срещнат, вече имаме Хитлер, имаме други като Пиночет, като много диктатури по света, тогава вече много страшно. Да изброим и Леви, Пол Пот, да кажем, и така нататък. Да, и Пол Пот. Това е друго. Другия въпрос е интересен обаче. Ще напусне ли някога Турция НАТО? Според мен, ако не ги изгонят, няма да напуснат. Защото Но пак ще играе двойната игра, нали? двойната игра от тук нататък вече Турция ще играе към Русия, към Иран и не е далече, според мен, до една година може да дадат молба и да влизат в БРИКС и в други сериозно? Едновременно и в... Да. Добре, следващия зрител. Добър вечер. Разпадна се връзката обаче тук, другата линия. Здравейте. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер и на вашето. Откъде се обаждате и въпрос? Бъдете кратък, моля. От София се обаждам. Въпросът? По повод политиката на Ердоган спрямо на имигрантите. Той прави паспорти, които по легален път да стигнат в Европа. Европейския
съюз не трябва да им дава визи. Прави ги граждани. За 300 хиляди души спомена броени дни преди този пуч. Да, ясно, разбрах ви. Въпрос имате ли? Колко е хитър. А той иска да ни ги пусне. Не стига, че му дават 6 милиарда от Европейския съюз, ами той иска легално да им ги върне. И в такъв случай той печели и от двете, което прави. Ясно, благодаря, разбрах ви. Благодаря. Извинете, че така припирам, но времето за обаждане в това предаване обикновено е ограничено. Ми се ще да включа поне още един зрител. Добър вечер. Ало? Откъде се обаждате? Добър вечер, господин Иванов. Станимир Гелимачев от Ивайловград. Въпрос към вашия гост. Слушам. Дали сближаването на ислямиста Ердоган с Путин и виждате, когато стана атентата на летището в Истанбул, тогава да не забравяме, същата вечер се връщаше делегация, която беше в Москва. И другия въпрос към вашия гост. Запознат ли на януари месец ми бяха дали една декларация от иранското посолство на иранския президент до младежта в Западна Европа, където там се говореше за тероризма. И тази декларация трябва всички наши политици да се получат. Защо се стигна до тези атентати и защо години наред Организация на Обединените нации и Европа си затваряше очите за ставащото в Палестина, в Ирак и в други арабски страни. Всичко добро. Добре, благодаря ви много. Такива въпроси за още едно предаване не зададоха. Зрители, скрити телефоните, съвсем нямаме време. Накратко само. Съвсем накратко, да. Буквално за 2 минути. Накратко. Ако по отношение на тероризма мога да твърдя, че иранците и сирийската армия и иракската армия с милициите, които воюват заедно, това са единствените сили, които в момента се борят срещу тероризма в региона, без да правят никакви политически калкулации. Включително руснаците правят такива калкулации. Естествено, че правят. Велика сила, имат си интереси. Но тези сили, Иран, Хизбула, сирийската армия, иракската армия, те са най-много засегнати от този тероризъм. Колкото ще ми извините, колкото жертвите на тероризма в Европа, те бъдат в Сирия за един ден. Да, така е. Това е факт. И се бъдат в Ирак за един ден. В Иран, колко опити за атентати в Иран, последният атентат спонсориран от Саудитска, последният заговор спонсориран от Саудитска Арабия в Иран, щяха да удрят 50 цивилни цели, но ги хванаха иранците. Така че когато силата... Тя беше някаква арабска сунитска организация, между другото. Да, а другия момент, когато вие казахте, когато има несправедливост, хората стават объркани, не може. Единственият народ, който не може да има държава, и благодарение на западно-атлантическата и евроатлантическата ценности на тези хора, палестинския народ не може да пострада 60 години. Не изпускате ли кюрдите? И кюрдите още. Също така и кюрдите. Но палестинците поне 60 години с 80 резолюции на ООН, в ООН, бяха осветени от щатите. Хайде кюрдите по-малко. Така че... И пак геополитика. И пак геополитика. Но тази геополитика има резултати. Един палестинец, когато стигне до тази кара, той на нищо повече не може да вярва. Те са радикализирани от деца. Радикализирани от деца, но не радикализирани като исламисти. Те са радикализирани. Будбудите им, за разлика от исламската държава и от Ал-Кайда и това, те се радикализират, вече отиват към религията като спасение. За тях е спасение. Че ако умрат с войната с израелците, те ще отидат в рая. Виждате ли резултата от нашия въпрос? Заплаха ли са за България събитията в Турция? 78% от гласувалите наши зрители, разбира се, отговарят с да, 22% с не. Вие как бихте отговорили на този въпрос? Да. Те са заплаха и за света, не само за България. А за България най-много, защото ние при нас вече имат позиции. И пак сега казвам и като финална дума, ако не се предприемат нови закони, ако не се създават превентивни мерки, сега може да броим колко ислямисти има при нас. Едно време ще почваме да броим колко атентати всеки ден при нас се случват
или какви бунтове, или някой иска автономия. Каквото реши Ердоган да прави с нас, тогава ще го направи. И като виждаме ние какви политици имаме и колко те Вие вече не разбрахте какво искам да кажа. С това предупреждение приключваме предаването. Мой гост беше доктор Мохта Боаси от Центъра за близкоизточни изследвания. Много ми се ще неговите думи никога да не се сбъднат. Много ми се иска и политиците, и обществото да осъзнаят каква е заплахата. И в крайна сметка да спрем да слушаме тези празноговорещи глави, които не се появяват по телевизора и не успокояват и не брътат за евроатлантизъм и за солидарност и за това колко трябва да бъдем демократични, хуманни. В крайно време да се вземем в ръце. Впрочем, както каза апостола, да, ние трябва да живеем всички тук заедно, на нашата земя, в нашата родина България. Всички. Българи, турци, християни, мюсюлмани, евреи, но под един общ закон. Общ български закон и всички трябва да се подчиняват на него. Това е. Това е то свободата, това е чистата и свята република. А не всеки да се пробутва каквито си идиотщи не иска и да разкъсва тъканта на майка България и на българския народ. Благодаря ви, че не гледахте. Останете с програмата на СКАТ.